Браво! София да видим как се взема. Още сега Цаковски. Добро подаване и сега възможно. Не можаха да се възползват в тази ситуация. Талшанов беше много близо до откриване. Притежание на Славобор. Сега доста грубо виждане. И стрел там. Дайте! Сега да видим какво ще стане. Отлична възможност за отбиване ЦСКА на 48. Ниско центриране целясно на Америк Кирил Котев. Айде, бъде, хайде. Хаджи Николов там изпраща топката. Ниско поземява. Не, опорно. Следва този път на Хаджи Николов, но... Густеров, да видим какво ще направи Густеров на тази ситуация. Него сега вече той играеше. Нея, комбинира с Евгений Гротин, центрира на Евгений. Да видим, ще изпочваме. Това трябва да изпочва или... Светлевият Станислав на ЦСК, 19-48, но беше му избита топката. Сега отново той е владел. Удар! Браво, браво! Леи сега. Имах ли Няма да се да показва. Жълтата.